Колко дрехи си взех от Шейн? За 500 лева. Хайде да ги премерим заедно. Първата ми находка е този розов екип от 2 части. Много е пухкав, цвета е топ, така че 10 от 10. И сега рязко сменяме стила с бизнес дама, тази рокля и това оверсайз сако. Малко ми намачка на сакото, но го взехте първо от пералните, още не съм го гладила. Но имам и много яки черни обувки, които си взех точно за тази визия. Ето ги и тях, супер гърли са. И ето ги и обувките. Следващото нещо е този розов екип от 2 части. Харесва ми как стои. Така че цвета е готин, 10. И ето го и следващият аутфит, тази пола с сакото. Като аз си добавих и риската отдолу. Мисля също, че стана доста сладко. Така че продължаваме нататък. Взех си и това пухино кафяво пълтенце. Супер е мекичко. Ето го и следващият аутфит, който си взех. Тази... Какво правиш? Поличката с това годно. Риската пак сама си я добавих.